доброто YouTube 6 дена преди състезанието. Не съм снимал 2 weeks out или 2 седмици преди състезанието, понеже имах стомашен вирус. Празници и общо взето беше пълен шит. Честно казвам, не ми беше до снимане. Пропускам го, но пък за сметка на това ще заснема 6 дена преди самото състезание. Започнахме Peak Week или пък така казаното зареждаща седмица. Вече нямаме дефицит, кардиото спада. Кардиото всъщност го махнахме вече. Крачките ги държим на 12 000. Най-вероятно ще спаднат и те, но не се знае. Днес плана е Full Day of Eating, както предишните влогчета. Ще ви покажа с какво се захранвам, как да си възвърна физиката, с каква храна се захранвам. Ще направим една разпомпваща тренировка за гръб. Няма да е нещо тежко, няма да е нещо сериозно. Ще ви покажа деня как минава като цяло. Тук сме излезли малко на слънце, да се разходим преди първото хранене. Снимал съм чек-ин снимки, които съм изпратил на Вики. В момента го изчаквам да ми каже с колко въглехидрат ще бъде днес захранването, понеже постепенно всеки ден качваме повече и повече. Започнахме от 300 въглехидрат, следващия ден 325, 425, 525, мисля, че беше вчера. Днеска не знам на колко ще бъде, но ще ви покажа абсолютно всичките храни, които за мен са добри, с които не ми дразнят корема и които аз ги усвоявам, нали, благоприятно. Това е за момента и ще се видим в следващия кадър. Така, току-що се прибрах. Направил съм си закуската. 200 грама хляб с квас, 150 грама белтък, едно цяло яйце. Направил съм си ги на 2 малки омлета, сравнително малки, нали? Доста са бухнали. Имам 30 грама банан, половин краставица нарязана. Сега ще се го изям и следващите кадри ще бъдат за тренировката за гръб, която ще направим. Ще видим после. Аз се завърнахме от тренировката, направихме я с рали, разцъках малко гръбчето, не съм правил абсолютно никакви тежки килограми, леко само да раздвижим кръвта в мускула. Целта на тези тренировки е да вкараме гликоген в самия мускул, понеже сме го изцедили през цялото това време, докато смъкваме килограмите, да може да възвърнем самата визия, да изкараме най-добрата кондиция. Ради беше с мене, разбира се, моя камерамен. Тя си направи и тя нейната тренировка. Показах някой друг кадър от нейната. Какво ще кажеш? Нещо за... Моята сила пада вече. Твоята сила и тя пада. Между другото, да, Рали и тя
прави дефицит с мен. Тя така, между другото, покрай мен, когато изчиствам, тя изчиства с мене, когато покачвам мускулна маса и тя покачва мускулна маса. Съпричастна съм. Съпричастна с мене винаги. Сега като поразпомпа малко, определено има доста голяма промяна, Рали, в нейната физика спрямо когато започна да тренира заедно с мене преди, може би, колко? 3-4 години? 3-4. Искам да ви кажа, че нали, тя, като си говорихме тогава, ми разправяше колко много си дава зор с упражненията. Нали, давам си зор, да, натискам. Като направихме една тренировка заедно за първи път, видях нали, колко е зле положението реално. Колко си мил. От тогава наистина доста се е развила като физика и определено сега това лято ще продължи с дефицита. Няма да прави нищо екстремно, тя си прави просто дефицит за спорта, да бъде в добра форма, но наистина много добре се развива като цяло. Сега дойде време и за след тренировъчното хранене, може да го покажеш. Разбира се, класика, нищо ново. 100 грама орезов грес, сложил съм си 50 грама замразени боровинки вътре, една ягодка е така за вкус, 50 грама банан, който просто разни плодове съм си набухал вътре, кремчето, разбира се, протеин 30 грама и след това хранене ще направя 10-15 минути разходка. Както знаете, голям почитател съм на разхождането преди хранене, разхождането след хранене, за да може самата храна да се усвои от организма правилно. И най-важното след това, понеже днеска има малко повече свободно време, ще поспя след това хранене, за да може отново самия въглехидрат да го поеме тялото правилно, качествено. И общо взето това е. Кажи си, че будува заради Call of Duty. Да, между другото, само секунда. Понеже съм си голям нърд на игрите още от малък, преди да почна фитнес, разцъквах яко лига. Той сега си играе лига, но другата игра, която съм голям фен, е Call of Duty. Още от малък баща ми, като играеше игри, покрай него много ме зареби. Всяка година си купувам всяка нова Call of Duty и разцъквам постоянно. Тази година обаче, поради големия хейт, който отнесе Call of Duty-то, реших да не си купувам. Може би 6-7 месеца, може би близо 6 месеца е излязла тази Call of Duty. Викам си, няма да я взимам, обаче крастата си е краста. Вчера отидох до Озон и си я купих. Взех си едни геймърски слушалки, естествено, за да допълня геймърския си комплект. И когато имам повече свободно време, разцъквам яко. Това е. Ще се видим после. Събудих се от кома, направих си третото хранене. Моля те, кажи каква е лепенката, защото хората си мислят, че съм те била. Лепенката, хората ме гледат странно, но реално тези лепенки за нос ти отварят ноздрите, за да можеш да дишаш. Понеже съм с доста такива тънки ноздри и ми е много трудно да дишам и дишам през устата, се слагам вкъщи или понякога, когато ходя да тренирам, за да мога да дишам през носа, да не дишам през устата, както казах. Така, покажи сега трето хранене. Бам! Цяла тлъста купа. 200 грама ориз. Нарязал съм си 2 яйца, замъзнени. Съвсем малко протеин слагам в порцията, понеже протеина затруднява малко храносмилането на целия този въглехидрат. Имам 30 грама оризовки, ето ги. Малко зеленчук, т.е. с краставици, малко чери домати, сложил съм 100 грама ананас вътре, който ананас също подпомага за храносмилането. И така, това тлъстото сега ще го изгрухтя. Общо взето, това е. Нещо да добавиш? Как ти се струва порцията? Огромна. Огромна. Това според теб, за колко време можеш да го изядеш? Аз? Ти? Цял ден трябва да го ям. За това ще засити за цял ден, май. Аз няма да мога да го изям.
Но ако трябва да го ям, може би на няколко пъти през целия ден. Да. Виж мишинка там. Гледа. Мишанка. Малкият тигър. Въпреки, че днес е прекрасно времето, съм го ударил яко намързел и след всяко хранене е хубаво да излизам навънка, обаче аз съм си на пътеката вкъщи. Та май така ще го откарам и днеска. Общо взето това е. Ето тук да ви покажа нагледно. Рали си направила от рецептата, която сме заснели в TikTok. Може да ме последвате там, за да видите съставките. Но общо взето е паста с извара, спанак и песто е сложено. И тя си е добавила 100 грама пилешко към нея за повече протеин. Но както казах, последвате ме в TikTok, за да видите самата рецепта. То това е общо взето. Ето го последното хранене. 100 грама оризов гриз, 20 грама черен шоколад съм си сложил. Сложих си между другото и 20 грама формички. Малко протеин ще добавя след това. Общо взето това е. Утре заминавам към Велико Търново да свърша малко работа. После се връщам отново в София. Малко остана. Следващото видео ще бъде доста по-интересно от това. В момента просто вкарвам някои други кадри, за да ви държа в течение, нали, как върви при мен подготовката. Да, очаквайте следващото видео. Определено ще бъде доста по-интересно, което ще бъде самото шоу, пътя, по време на шоуто, след него, общо взето ще бъде доста интересно. То това е. Лека вечер!